Здравейте, мили мои, добре дошли в Drive Beyond Horizons демо играта, която спокойно мога да реча The Long Drive на стероиди. Една игричка, която в петък на стрима пробвахме, тъй като вие ме бяхте споделили в един от коментарите да я пробваме да я видим, и аз реших, че след като е демо и след като може би ще успеем да видим абсолютно всичко, което може да видим в нея по време на стрима, реших да я пробваме там. Линк отдолу за стрима ще има в описанието. Също така ще има и стрим към демото, което е абсолютно безплатно в Steam, откъдето може да си свалите играта и да я пробвате самите вие. Разбира се, искаше ми се много да запиша отделно видео за всички от тези хора, които не бяха на стрима в петък. И ето, че днес, тъй като днеска е неделя към деня, към който записвам това видео, вие ще го видите в понеделник, а в събота излезна и апдейт на играта, така че е възможно днеска в това демо да има някакви различни неща от деня, в който играхме, а именно в петък. Друго нещо, което също е много важно да ви кажа, че играта няма сейв. Ако вземете да играете, всеки път трябва да започвате от начало все още, тъй като е демо и е съвсем в ранен достъп, няма сейв. Мисля, че обаче с последния апдейт са сложили именно този автомобил, който е тук на това видео, което виждаме в момента. Така че, мили мои, без повече да ви бавя, цъкам new game и дайте да видим за какво става. The game is currently under development. It may therefore contain bugs and missing content. Thank you for your understanding and valuable support. Цъкаме окей, даваме play и започваме. Старт. Защо наричам тази игра The Long Drive на стероиди? Защото сами ще се убедите, че графиката е изключително добра. Много наподобява The Long Drive. Абсолютно мога да кажа, че почти по същия начин е както в The Long Drive, но просто графиката е много добра. Разбира се, нещото, което най-много се различава от The Long Drive, е това, че... Чакайте малко. Имаме ambient. О, това го нямаше преди. Преди нямаше звук. Преди нямаше звук и като вървим. Омага! Така. Другото нещо, с което се различава играта, е, че ако в The Long Drive трябваше да слагаме модове, за да имаме някакви неща, тук тези неща са добавени дори и в демото, т.е. имаме турбини, имаме смяна на времето. Може би едно нещо, което не може да правим, е да спим, така че трябва да караме през нощта. Все още обаче, както казах, играта е в ранен достъп, не е развита до някаква висока степен, така до много неща да се случват. Имаме няколко сгради, които се въртят в един и същи луп, но повече продължаваме с самото изиграване. Защо искам да направя видео на играта извън стрима, който направих? Просто защото, освен че ще видите повече хора, тук мога да бъда по-спокоен, не се притеснявам, че съм на стрим, че има някакви неща на живо и общо взето тук могаме да си... знаете, аз когато записвам, обичам да... Омага, въртле! Обичам да съм сам със себе си и с всички останали, които сега в момента гледате. Така, автомобил, с който започваме обаче, е тази гулка, която вратле опава сега всеки път. Така, дайте да я съберем. Имаме чаркове пръснати абсолютно навсякъде в този гараж. Това е нашата къща. Така, какво е това? Петрол. Аз имам ли такова? Малко са по-различни контролите. Тук нямаме копче, с което да натискаме. Просто трябва да провлачим смишката, за да отворим. 30 литра, братле. Я дай тук сип... Чакай. Сипвай. Айде, бе. Контролите са малко по-различни. Не са като в The Long Drive. Има неща, които са интуитивни, ама на мен ми трябваше време да свикна с тях, така че... Ще разберете. Ще ви казвам за прилики и разлики относно тази игра и The Long Drive. Както казах, това наистина е една игра, която е по-скоро The Long Drive на стероиди. Така, друго нещо, което обаче искам да направим преди да тръгнем, е да видим двигателя в какво състояние. Имаме 0,2 engine oil, а тук имаме... това е голям проблем, момчета. Тук това трябва да го излееме, защото виждам, че имаме около 4 литра чуркано вътре в този радиатор, което тръгнем да караме, ще не създаде проблем. Много е важно автомобила да е в що горе задоволително състояние тогава, когато... тръгваме сега. Това, което обаче искам да видя тук е, имаме ли... Имаше едни сини туби, братле. Къде са тия? Омага. Само да няма туба. Тук абсолютно всеки път... Това какво е? Вода и бензин. Тук абсолютно всеки път, като почваме играта, се спалват различни неща, така че... Добре, имаме поне масло за това. Така че напълним догоре с 5 литра
масло. Може да взема тази тубичка, да сложа в багажника, да си имаме. Но всеки път се спалват различни неща и е възможно някой път да имате вода, някой път да нямате, някой път да нямате масло. И е много трудно, защото в последствие, мисъл, абе изобщо е трудно да тръгнете да карате като хората. Така, а тук какво има? Engine oil, още не ми трябва. Вода, така, вода и петрол. Петрол, стея, братле. Дай вземе тази четка. Добре. Тук четките също свържват, ако... Е, това, са... това е боята. Супер, тази боя ще е супер. Кво става? Какъв е този звук? Чакай, бе. Леле, братле, как се стреснах. Кво е това, бе? Каква е тази кутия, бе, братле? Я бягал тук, бе. Но това, което ми трябва е вода. Дай да видим тук. Това какво е? Engine oil. Абе, много engine oil, той е път, бе, брат. Не мога да пускаме мивката, т.е. не мога да си пълним вода от тук, така че каквото имаме това е. А това какво е? Това са манджите. Така. Тук е хубавото обаче, като започваме играта, че имаме много манджа и вода. Долу в ляво може да видите къде ли е храната, водата и дали не се пикае. Като аз виждам, че не се пикае и ще долу, братле, пусна една вода. Най-вероятно, докато стане време да тръгваме, тук ще се стъмни. А като се стъмни, братле, излизат, ще ви споделям. Ще ви споделям така. Другото нещо, което обаче е различно с това от The Long Drive, е, че докато караме, гумите се износват. Тоест, трябва винаги да имаме една гума тук отзаде. Е, така ще си я сложа и тук. Така, доколкото знам, мога да махаме седалките, за да имаме повече място, но към този момент няма да махам нищо. Така, много е важно обаче да дойдем тук и да вземем този метки, тъй като също както в The Long Drive, но в мода на The Long Drive, там където имаме изроди, които обикалят тук, снуват посред нощи и посред бял ден. Трябва да мога да се лекуваме, братле. Ако случайно ни застигнат. Така, тук се отварят те и мога да вземеме още храна. В общи линии игра, храна има навсякъде, така че не е необходимо да вземем абсолютно всичката храна тук. Те са... може би е някакъв проблем водата или напитките, така че ако тук има по тези шкафчета напитки, по-скоро бих заложил на напитките, ама виждам, че няма. Но ме притеснява това, че нямам вода, която да сложа в... не тук, бе, брат. Която да сложа в радиатора и това може да доведе до проблем още в самото начало на играта, момчета. Айде пък, няма какво толкова да го мислиме. Ще взема просто няколко консерви да имаме. Имайте предвид, че играта наистина все още е демо, има много бъгове, много неща, които не са доизкусорени, но има и много неща, които са много яки. Също така, доколкото ми е известно, имаме и сезони, т.е. навънка, братле, ето сега, идва някаква буря, братле, имаме сняг. Тихо се сипе тихия първия сняг, галено щипе пуските пак, леле майко. Мръско натрува всичко навън. Така. Мисля, че стига толкова. Сега, това, което искам да направя обаче, е да дойда тук отзаде. И да взема тия части, да взема да събера аз автомобила. Но наистина много се притеснявам, че... Много се притеснявам, че нямаме вода. Това какво беше? Кво е това, бе? Братле, регистрационен номер. Слагам го. До сега не съм регистрационен номер в тази игра. А мога да показвам средни пръсти, братле. А това какво е? Предния джам или задния? О, друго си, братле, да имам. Много... Чакайте само. Леле, братле, какъв е това страшен... Боботане навън. Друго нещо, което трябва да ви спомена е, че тук имаме всички неща могат да се махат. Мога да махнем вулана, мога да махнем боша тук, който е за ключа, мога да махнем скорост на лост, мога да махнем педалите. Общо взето, ако случайно нещо стане и се блъсне, мога да се пръснем на сумати части. Ама чакай, майко. Добре, дайте да съберем тези неща. Така, да, вземе го това. Вземе го, че сега ще стане някакъв страшен... Страшна нощ тук ще стане. Това от предната или задната? Има много апгрейди по колата, които може да прави.
много апгрейди по колата, които може да правим. Може да излагаме турбини, може да излагаме разни светлини допълнителни, така че наистина дори в демото има страшно много неща, които можем да правим. Сега ще съберем абсолютно всички части, които... А това тук ли трябва да бъде? Това може би... Това не трябва ли да е тук? По-скоро трябва да е тук, брат. Вижте, как почва да затрупва сняг, брат. Чай да вземе тези неща, докато не ги е затрупал снежец. Леле, братле! Дай фаровете, че е много важно да имаме фарове, защото в тъмницата, както казах, не мога да спим и ще трябва да караме посред нощ. Не знам дали ще го направя след време. Това какво е? А това е мигач. Не знам дали след време ще го направя да може да се спи, но към момента харесва ми, че слагат брат тостото наистина на труп. Това какво е? Километража. Айде. Харесва ми, че правят апдейти дори на демото, т.е. това, че е демо, не означава, че няма да има нови неща. Не знам кога е. Не знам кога е излиза играта, не са написали разработчиците. Ако някой от вас знае, може да напише отдолу в коментарите. Аз лично нямам представа, ще я чакаме. Може би след... Чакайте, че ми звъни телефона, брат. Може би след... Така, друго трябва ли да слагаме? Чай да затворя малко, бе. Чай да затворя, да не вземе да дойде тук някой посред нощ, неканен гост. You are dehydrated. Не думай. Но я ще умра още сега в началото на играта. Имаме ли тук безалкохолно? Шит, братле, нямам вода. А мога ли да пия вода с петрол? Вода с петрол. Ога. Имаш и ни сини туби, бе, брат. Защо няма сина туба тук да си взема да пия една вода, бе, братле? Никъде няма, нали? Това може да е голям проблем в момента. Тук по принцип имаше и някоя друга бира, но както казах, винаги това се... Не мога да отворя хладилник. Винаги това се... Аре, бе, бега от тук, бе. Те неща винаги се спамват на рандом принцип, така че в момента, братле, може би единствения ми вариант е да сложим малко вода. Кое е най-чистото? Вода и петрол. Дайте да взема да сложим малко вода с петрол тук. Не е най-добрата... Не е най-добрата комбинация, ама ще сложа. Пак после, ако трябва, ще го оправим. То 2 литра. 2 литра и половина ми се струва добре, на половина да е работата. Макар че вода с малко бензин... Леле, братле, мога да не мога да тръгнем. Това ще е най-големия проблем. Чакай сега. Дай аз да пия малко. Сега, дай, много е трудно пиенето. Чакай малко. Open. Взимаме от живота. Братле, взимаме от живота. Обаче поне пия. Стига. Сипи го това другото, останалото тук. Дано да мога да запали колата. Фърли го това. Леле, братле. Така. Леле, братле, дано да мога да запали. Така, engine oil, мисля, че няма да ми трябва. Петрол обаче, може и да ми трябва, ама то няма. Вода и петрол, ето. А, 1 литър петрол, дайте да го сложим, бе. Не знам дали ще има такова, кажи го, маркуч. Може би по-нататък ще измислят някакъв маркуч или нещо, но всяка за момента мисля, че няма. Добре, дайте да тубичка да сложим тук с малко вода. Дет се вика. Ще пия от време на време, ако трябва. Аз служа в кръвена така. Ами, момчета, влизам в колата, пробвам да запаля и тръгваме. Да взема ли още една консерва, брат? За всеки случай. Даже не, ще хапна. Equip. Хапни тук малко боб с наденица в консерва. Хвърляй като див селянин тук тези консерви. И ще взема една, братле. Не мога. Страх ме. Имам страх от глад. Много мраза да съм гладен. Остави я тук. Затваряме. Момчета, отварям, дано да ни чака тук някой. Мале. Готови ли сте, момчета? Тръгваме посред нощ. Значи аз ако мога да изчакам да тръгна през деня, ще е най-добре. Я да видиме, я да взема да поведя съм тук тази кола. Тъй чакаме. Каква е тази боя? Каква е тази боя, бе? Я бори се малко. Червена. Червената жигула. Направи малко тук червен капак, бе.
Той стана... Оле, мамо. Не знам дали мога да прехвърляме. Дали може да прехвърляме такова? Я чак, остави го това. Дали мога да прехвърляме боя от както беше в The Long Drive? Взими го това. Equip. Не мога. Е, това е проблем. Добре. Мога ли да легна да спа? Не мога. Я да запаля. О, ес! Запалих. Пускаме фарвата. Къси, дълги. Момчета, тръгваме посред нощ, зимно време, без врати. Пусни ръчната, братле. Айде. Готови сме. На дълъг път тръгвам. Добре, колата върви, харесваме. Леле, брат. Пуска музика. Какво стана, бе? Момчета, не трябваше да го правим. Не, какво стана, бе? Брат, какво стана, бе, братле? Ай, стига! Как да загаса? Ама аз лети ли, бе? Ама аз още лети, бе, братле? Братле, аз не знам какво става, момчета. Аз не знам какво става още с началото на играта. Иначе музиката е... Вътре съм. Чай да излезна. Братле, на 3 метра от къщи катастрофирах. Жестоко. Бензина, братле. Оу, шит, момчета, защо още на самото начало катастрофирам? Стига, брат. И сега какво стана? Една гума. Друго? Кажи честно, братле. Кажи, че мога да карам с една гума. Ама дай да намерим къде са ми чаркаляците, братле. Как ще карам така аз? Ей, там има някаква част. Чакай малко, поне още една гума да взема. Аз не мога да завивам. Омага. Омага, братле. Помощ, момчета. Кво е това, бе? Тубата. Абе, тубата не ми трябва, бе. Трябват на гуми, бе, брат. Добре, момчета. То всичко е излетяло. Как така, бе? Нали беше вътре в багажника, всичко беше затворено, бе? Кво остава с тая игра, бе, братле? Леле, майко, цялата ми кола отиде по дяволите за една секунда. Омага. Момчета, тръгвам, не ме интересува. Играта няма сейф, тръгвам си. Тръгвам по... по диско е. Айде газ. Поне мога да се движа. Майко, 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 какво става тука? Еми, какво да ви кажа, момчета? Така ще е. Не. Тихо, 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 тихо. Какво става, братле? Защо така, бе? Аз така няма да я докарам до никъде, бе. Ти луд ли си, бе? А, ръчната. Чакай, че се шашнах вече, бе. Какво става сега? Какъв е проблема? Братле, аз летя. Аз летя. Тук има нещо, братле. Аз тук летя. А то има някаква... Стига, братле. Кажи честно. Мога ли да... Мога ли да е бутна тая кола? Не мога. А мога ли да е... наново да е спауна?
Ай стига, братле, кажи честно, моля ти се, бе. Мислиш, тук има нещо, аз вървя. Аз вървя по нещо. Има някакви неща. Богове, колкото искаш, не мога да повярвам. Това е невъзможно. Но... Не бе, какъв е смисъл да се връща аз към колата ми да тръгнем, братле. Другия вариант е да тичам по пътя и това е. Стига, бе, кажи честно, бе. Защо така, бе? Виждеш, аз не мога. Виждеш, аз не мога. Колата ми е някъде. Фуак. Аз не мога стигна до колата. Фу... Не знам. Нямам думи. Нямам думи. Дай да покарам още малко. Нямам думи, братле. Не, не, не. Не, малко наляво. Давай газ. Какви пламъци излизат, брат, отдолу отиват ли си, братле? О, трябва да намирам леко, леко, наляво, наляво, наляво. Наляво, бе, наляво искам да завия, бе. Боле ти се, бе, завия наляво, бе, зиле пътя, бе. Какво става, бе? Дай. Дай тук наляво, бе. Момчета, много ме е трудно, честно казвам. Не знам защо ме влече към... към стълбовете. Защо ли? Нямам представа. Чакай, давай. Наляво, наляво. Наляво. Тя добре, че се движи, братле, тази кола. Тя добре, че се движи, братле. Минах 2 км, бе. Няма проблеми, момчета. Дръжте се. Дръжте се, момчета. Запазете самообладание. Всичко е наред. Аз. Всичко е под контрол. Не се притеснявайте. Не знам, дано да намеря някаква друга кола. Молици си, молици си. Дай така, дай да изправим лоб. Дай се напред. А, така. Значи ще карам леко наляво, за да мога да не ми носи надясно. Не знам, ще се опитам. Защото винаги носи така надясно. О, момчета, много е трудно, не съм очаквал. Не съм очаквал, очаквал всичко да започне по много по-приятен начин. Но тая игра няма да е много приятна. Сега там насреща обаче, ей там виждам някаква кула. Моля ти се дръж в ляво. Не, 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 не. А, така, аха, аха. Аха, аха, там има нещо, чакай. Моля ти се, зави. Зави да отидем там да видим какво е. Та кула е някаква. Та кула е някаква много важна, сигурен съм. Дай да отидем да видим. Преди да се е стъмнило пак, защото нищо няма да мога да видя. Моля ти се да имаш поне още една гума тук. Моля ти се. Или вода. Ох, мамо, не мога да карам така. Спри, спри, спри. Спри. Загаси. Загаси. О, братле, това не е истина. Турбина. За какво ме турбина? Аз кола нямам, бе, брат. Турбина ми дава играта. Ти чуват ли си? Аз... Може ли се кача тук? Преди не можеш и сега не можеш. Добре. Чай се, това какво е? Е вода. О, супер. Отвори да пия една студена вода, поне да ми дойде акъла в главата. А, така. Стига. Така. А това какво е? Още вода. Това какво е? Това какво е, бе? Какво е това? Това е някакъв... Това е нещо като фенера, ама не мога. Добре, ще взема и турбината. И водата ще взема. Макар че не знам. То тук има гума, няма я вече. Та гума е чисто нова, ама е една. А това какво е тук? Педал. То педал за какво ми е? То педал. 10 ляв педал. Я да го смениме. Може би чисто нов педал. Има ли значение дали педала ми е нов или не? Дали имам нов педал или стар педал? Мога ли да го сложа? Чакай. Go up. А, така. Е, това е, брат. Нов педал. Е, айде. Така, взимаме турбината. О, гърдле. Къде я слагаме? Тук. Е, супер. Така, двигателя. Вода с петрол. Ох, мамо. Да взема да допълня с вода, да падне малко бензина.
Ох, братле, живота като ти поднесе лимони, направи си лимонада. Кого заблуждаваш, че всичко ще бъде толкова добре, бе, брат? Кого заблуждаваш? Абсурд. Много тежи това нещо. Чакай, дай да сипиме тук. Какви лимони? То ми е тъжно. Айде, пълни. А, така. Край, фърля това. Не, не мога да фърля тук пред колата, защото не мога да завия. Мале, какво слънце изгря. Вижте, бе, даже и облаците се движат, братле. О, май га, палим. Турбината. Айде с турбината, газ. Излизаме на път. И трябва да отиваме там. Какво е това, бе, братле? Това рабе, рамото ми, какво рабо имам аз, бе? Ще падна от картата. Падам от картата, братле. Шит. Чай да намаля, чай да намаля. Зави, зави, зави. Добре. Моля ти се да тръгнем по пътя. А, така. Давай. Давай. Давай, вярвам в теб, жигула моя. Първата ми жигула за живота и в тая игра. И първата и последната. Ако мога да я смиря, никога повече няма да взема такава жигула. Но искам да отида и там при оная кула. О, ще идвате. Дай наляво, наляво, наляво. Айде бе, наляво бе, моля ти се бе. Наляво. Айде. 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 Значи по принцип тук по някое време от лявата страна трябва да се появи една щупена жигула, от която мога да вземе някакви части. Сега към този момент още не сме навизяли, аз се надявам обаче да я видим, за мога да взема някакви части. Защото ми е много трудно в момента. Ето пълен ляв, братле, пълен ляв. Набили спирачка. Айде газ. Давай. Добре, поне се движим. Ако не е друго, макар и трудно, трудното начало. The long drive на стероиди. Ако той трудността му е стероидна. Айде, айде, дай, дай, дай. А, така, набий спирашки. Набий, моето момче. Айде сега, чакай, не в стълба. Така, наляво и газ. И газ. И газ. Братлин, няма жигула тук. Но ще трябва да отидем и там. Значи тръгваме да там. Ще се опитам. От сега да почна да завивам, че много е трудно да завивам за войта. Само да не падна от картата, моля се. Силно се надявам просто да не падна от картата. А и силно се надявам тук да няма някакви изроди. Но е много красиво. Колата ме подсаква критика. Върчат искри и всеки неща. Така. И я да видя. Всичко наред ли е тук? Зави, бе. Зави надясно, бе. Надясно зави, бе, миличка. Зави надясно. А тук вратата къде е? От другата страна май беше. А там то даже отворено. Моля ти се, бе, дай някаква гума, бе. Загаси. Загаси, че ми е лошо. Приушавам още от самото начало на тая игра. Да видим тук горе какво има. Някакви части. Какво е това? Стоп. Това стоп ли е? Добре, еми ще ги взема. Гуми няма, ама. Ма то може да има и вътре. Мале, братле, една гума ми трябва, разбирате ли? Чао, тази страна ще го сложа. Шит, братле, не съм очаквал. Това ми се случи и предния път като играх. Още първия път мисля, че като играх играта. И още в началото ми се бъгна автомобила и беше супер трудно. И нали ви казвам, най-големият проблем може би е, че нямаме сейфове и всяка игра, всяко пускане е само за себе си. Така че, петролче. Добре, тук отстрани нещо. О, мигач и фар. О, фар ще взема. И вода. Ох, мамо, какво ми ги дават тези неща, дрите и дриболи? Дай го това тук, айде. Служи го. Моля да го слоям. Тук. Добре. Не знам дали трябва да от тази страляв или 10 мигача. Това няма никакъв представа, че това ми е трудно. Разбирате ли, трудно ми е просто да... Ох, сте игри, въртле, направо. Значи тази игра като излезе, като е почне, очаквайте много страдания отново. Попиш, achievement. Advanced Mechanic. Абе, моля ти си, за какво говориш? Я да отворя тук да видя. Има тук какво? Количка. Няма да пия още, братле. Имам вода, но ще я взема. Може би кофтото е, че мога да носим само по едно нещо в ръцете си. Ако можеш по някакъв начин да ги еквипваме и да ги носим по две, по три. И да ги стакваме по някакъв начин в себе си, ще да е готино. Айде да не ставаме много нахални. Така. Не знам дали избързах да затворя. Дайте да видим тук. Тук е възможно да има.
Сега тук искам да обърнете предвид и т.е. да обърнете внимание на този надпис, който пише Keep Close, защото някой път като отваряме тук, братле, има напълно възможно да изкочи. Кво е това, бе? Това са стопове за... О, ес, братле! Това са стопове за... О, ес, братле, за американски автомобил. О, момчета, и тук ще имам американец. Чудесно. Служи ги тук. Ще взема. Макар че мога да изпаднат от багажника, ама ще ги взема, що ми ги дава играта. Тая гума малко износена. То джам. То джам. Аз имам ли сега преден джам или нямам? Имам. Той как не фръкна? Айде, и отзад. О, вратлено се стъмнява и това е много неприятно. А тук какво е това? Петрол. Ще го взема. А това какво е? Още петрол. Това, а това са стопове. Добре. Дай ми само. Дай ми само това да сипеме бензин. Остави го, цъкни. Оле, то няма. Защото той половината бензин се излядо, като се въртяхме като... Ужас, братленце. Те игри, братле. Не искам да си ползвам... Ще кажа, че не искам да си ползвам метките, брат. А то всъщност... Аз вече нямам меткит. Нали нямам? Нямам, той излетял. Шит, бро. Шит, братле. А, това е вода с чурка, но не, не искам. Не благодаря някой друг да го вземе. Но тук има още петрол. Не знам дали да действам по този начин. Та вода... То сега... Знаете ли, че има проблем? Ако случайно много претваряме колата, е възможно да... Не мога да... Тук това... Има ли само петрол? А, има. Добре, ще вземе тази туба. Как бягам с 35 литра бензин в... В себе си, не знам. Сипвай. Сипвай, сипвай, че мога да закъсаме много сериозно. Сипвай докато има, че после може да няма. Бате... Трябват ми три гуми. Три джанти с гуми. Сега гума имам, джанта нямам. Няма да изям тази гума. Или да изяма. О, братле, направо не знам. Толкова много въпроси имам главата си. Толкова много неизвестни. Ха-ха! Много е кеф играта, братле. Какво стана? Сипвай, бе, сипвай, бе. Не се отказвай. Сипи тук още, че хората искат да има бензин. Като е без пари, сипвай, бе, сипвай, стига се. Отказвай така. Сипвай, сипвай. Догоре. Догоре, че не знам пак какво мога да стане. О, братле, дано да мога да потегля. Дано да мога да потегля. А те ми фръкнаха и консерви и всичко. Майко... Има няколко сгради напред. Имаме едно като бензиностанция. Имаме едно като някакво гаражче такова. Ама... Дано да ги намеряме по-бързо, братле. Тръгвам. Паля. Айде, пали. Не знай къси го отваря, че ме напряга. Къси, дълги, братле, нищо не виждам. Айде. Леле, в тази тъмница. Не мога да спа. Имам само газ и спирачка, виждате ли, ужас. Не мога да спа. Братле, моля ти си, по-леко, леко. Чай да намаля, да мога да завия. Виждаш? Нещо става сега тук, не мога да се кача на пътя. Ужас. Ужас, дано играта, като е пусна цялата, да няма такива проблеми. Но това, което много искам тук е да намерим жигулката, която е отстрани на пътя. Супер много искам да го направим това. Искам играта да ми... Да ми помогне. Молете се, игра, помогни ми. Молете се. Молете се, аз ще направя всичко възможно да бъда достатъчно внимателен към тебе. Пусти тук една жигулка отстрани. Молете. Ще карам тук по-вляво да не взема да изпусна жигулата. О, добре, като пусна... Като спра да давам газ и успявам да завия. О, шит, братленце. Наляво, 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 наляво. А така, наляво, наляво. Наляво искам тук да търсим жигулата. Не бе, надясно. Какво става, бе, братле? Моля ти се, бе. Моля ти се, влезе в ритъм тук с нещата, че ми прилушава още отца. Турбина имам, гуми нямам. Живота ми е несправедлив. Много ми е трудно. Моля ти се. Наляво, наляво, наляво. Дай газ наляво, наляво. Атак. Аз не знам изобщо как се движа, момчета. Изобщо не знам. Чете, че. О, ето, о, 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 стой, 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 стой. Стой, дай назад, дай назад. Дай назад, моля се, дай назад. Дай, че тук ще да стане... Какво е, какъв имаме автомобил?
Какво става, бе? Къде се зарва тях, бе? Спри. Загаси го това. Какво е това тук? О, американец! Американец, братле! Ядох за врата. Американец, той няма двигател, бе, бате. Ай, стига, бе! Какво е то? А, това е... Ай, стига, братле! Една гума няма ли тук да е американска? Какво е това? Друга турбина. Мисля, че само една турбина мога да слагаме, момчета. Да, ми да я взема ли? Ай, ще я взема. Ще я слова тука. Играта, братле, много е трудна. Пали, пали. И... Мисля, че акумулатора мога да ми се... изхабява. Така че трябва да внимаваме, момчета, с... с акумулаторите. О, много ме яд, че не мога да сейфваме, братле, защото щяхме да запишем още епизоди на играта, но то ще го направя малко по-дълъг. Така че, момчета, дръжте се. Много е жалко, че няма сейфове. Ако имаше, щяхме да играем много. Или поне докато не умръзне, ама... Наляво, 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 моето му обиче. Дай наляво. Не толкова много. Ужас, братле, какъв е този епизод? Скандален. Скандално проблемен епизод. Значи, единственото, което ми липсва в момента и страх ме е да го кажа, защото обикновено, когато казвам някакви неща, те се случват, е да ми скочат зомбите. Това е единственото нещо. О, слава богу, изгря слънце. Слава богу, ще пекне. Слънцето изгрява. Добро утро на всички. Добре дошли. Следващият ден. Чакай, какво става, бе? Какво става, там има нещо. Там има нещо, братле. Там има нещо. Това е първата сграда, момчета. Възможно е тук да има зомбите. Ако има зомбите, ще е проблем. Проблем е, защото не може да ги блъскаме. А може само да ги убиваме. Но аз в момента дори не мога да ги убия. Мога да им удрам шамари, но това не помага. Това, което искаме обаче е да няма зомбите. Молете се. Молете да няма зомбите. Молете се от сърце да няма зомбите. Не искам да има зомбите. Ако има зомбите, няма да спра. Молете се да няма зомбите. Има ли зомбите? Братле, има зомбите! Братле, блъскам си, има зомбите! Не, момчета, тук не спирам. Тук в състоянието, в което се намирам, не спирам. Съжалявам, но няма да спра. Не, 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 продължавай напред. Е, там ще отидем. Те зомбите, не. Не. Ще отидем и там. Дано да не падна от картата. Дано и тук да няма зомбите. Дано тук пък да няма зомбите. Братле, каква е тази мъка, бе? Каква е тази мъка, бе? Защо трябва да е толкова трудно? Защо всички игри, свързани с The Long Drive, са толкова трудни? И толкова несправедливи. Моля се, тук да няма зомбите. Братле, тук има зомбите, бе. О, стой. Спри. Спри. Време е да разучим. Така, нещо обаче, което трябва първо да видим, да не би да случайно да отворя на вратата. Сега тука... Аз първо не знам къде. Вратата е отворена, братле, бързо трябва да я затворя. Трябва да затворя вратата, брат, бързо. Добре, стой сега вътре. Стой, защото виждам тук, че имам гума, която ще взема. О, гледа най-накрая. Тук ли да я сложа, братле? О, ес. Така, имам ли друго нещо вътре? Тея зомбита, брат. Не, молете се. Молете се, остави ме на мира. Мале как изтръпнах, братле. Изтръпнах психически. Не съм добре. Добре. Сега тук... По принцип, на някои кули... От не на тая. Или на тая. На тая има ли? Има, братле. Не чакай да не съм... Ай, там има един случ. Който случ не знам за какво е, но ако, е, ако е, го удариме... И почва да... Какво да направя, за да влезна вътре? Я да ги извикам насам. Чакайте малко, искам да влезна вътре, ама то пък има вътре зомби, братле. Добре, абе няма да влизам, бе, бате. Ама няма да влизам, бе. Чакай, тръгвам си. Нали имам една гума вече. Вече ще ме е по-добре. Влизам. Паля и тръгвам. Айде, бе, моля се. Айде, бе. Айде, бе. Айде.
защото виждам, че там напред има нещо друго. Така че тук няма да рискувам, момчето, докато не взема. Имате предвид, че тези зомбита, ако ме барнат, могат да ми раз... Кво е това там? Седалка. Могат да ни разпарчатосат колата из основи. И проблемът е, че те почват да ходят около колата и после не могат да си вземем нещата. Умирам от глад. Айде бе, чапах да умирам. Наполовина съм въртле. Чак да умирам от глад. Айде молец. По-сериозно. Но не съм тръгнал да умирам още. Надясно, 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 надясно. Кво става, бе? Кво става, бе? Ако сложа едната гума отпред. Чакай, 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 чакай. Чакай, махни, махни тази гума. Сложи отпред. Ей те, ей те, ще карам, брат. А така, а така, искам да видите колата, която е с две средно положени гуми. Братле, много ги мисля. Инженерната мисъл работи жестоко. You are dehydrated и starving. Айде по-спокойно, ако обичаш. Не е чак толкова сериозна ситуацията. Продължаваме, момчета, напред. Има някаква, някакъв... Леко, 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 молите се. Леко. Молите се. Една гума ми трябва. Една гума да намеря само и ще... Много, много бързо се движа, братле. Притесняваме това. О, тук има нещо. Кво е това? Туалетна. Чакай, изтича ми бензина. Братле, защо ми се отваря бензина така, бе? Добре, че го чух. Чай, че се напикае, братле. Чай, че то голям зор. Братле, прекалено голям зор. 42 минути вече, братле, зор. За вас може и да е по-малко, но за мен ви са 42, дай газ. Загаси. Загаси да долу да видя. Мога път тук да има нещо, което е жизнено важно. Кво е това? Кво е това, бе? Братле, това е някакъв халоген. Това е халоген, сигурно е за американец. Ще го взема. Аз ще го събера част по част този американец. Има ли друго? Кво е това? What? Брат, пред... това е маската на американеца. Ще го събера, братле. А, той ще го, като конструктор леко ще го събера, братле, по такова. На части. Моля да го сложиш вътре. Въртни го, моля те, въртни го и вземи вътре. Ще ни трябва. А, така. Ча да отворя. Гледай тук, ако излезе някой зомби. О, слава богу, няма. Какво става? Каркори ми корема ли? Ай, ще изяме една консерва. Ай, да не кажеш. Ще изпия едно такова, ай. Доколкото знам, това е някаква енергия напитка, която майкато... Не, но мисля, че има някаква енергия напитка, която ако пиеме... Почваме да тичаме по-бързо. Може и това да е. Не знам, ще изям една консерва. Яж бе. Яж тук е малко русинско варено, това какво е? Даже не искам да знам какво, прилича ме на кучка храна. Върлей тук, върлей! Затваря. А така, да се чува. Палим. Палиш, палиш ти сърцето, щом ме погалиш. Давайте, на здраве, момчета. А може да прехвърля този двигател на американец и просто да го взема. Можеше. Ама кой ти каза дали може? Пък аз бях в такъв шок. Виж, карам с 60 на две гуми. Кво е това, бе? Чакай, чакай, какво е това отпред? Нещо падна. Леко, леко. Какво е това? Жигулка ли е? Или американец? Какво е това? Жигулка. Жигулка, тази жигулка. Има ли случайно гуми? Има ли случайно гуми, братле? О, най-накрая. О, най-накрая. Загаси. Не, или не гаси. Не, гъз... не, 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 не гасиш, няма да се задържаме много. О, най-накрая, братле. От самото задъч... Най-накрая. А това там какво е? О, най-накрая, бро. О, братле, най-накрая. А това какво е тук? What? Туба. Туба с какво? Engine oil. Не съм сигурен, че ми трябва. Не съм сигурен, че ми трябва, но ще го взема. Мога ли да го взема? Така някак си да го завъртя, да го сложа тук. Така. Маска има тук. Ще взема тази маска. Вземи тази маска. Нещо друго. О, има неонки. О, има неонки. Момчета, ако чуете това какво е? Не това. Ей, това какво е? Това, братле, за неонки, брат. Ще ги сложа, ще сложа отпред.
ще раз... бързи яростни, underground. Need for Speed underground. Всичко наред ли е? Така, вземи тази броня. То е така. И ще взема и номер и си го сложа отзад. Защото съм гот. Готин. Года, года съм аз. Има нещо отзад и друго. От тя има нионки отстрани. А има ли бензин? Има, братле, бензин, който не знам как да взема. И задна броня има. Взимам я. Момчета, тръгваме. Така, ще стегнем този автомобил. Дай да взема предната. Дай да взема. Това ми трябва. Искам да има номер. Искам всичко да е както трябва. Моля ти се, служи го. Така. Върти имаме ли? Нямаме върти. И без върти мога да се движа. Но искам да взема това. Така, така. Служи ги тези неонки да светят. Моля ти се. Айде. Братле, защо такъв свят? Нямаш ли някакъв по-мъжки? Така. Слагаме ги от тази страна. Ще бъда като НЛО. Аз съм куп НЛО. Къде сте гледали? А това какво е? Това са някакви лайсни, май. Да, това мисля, че не е неонка. Това са някакви лайсни. Брате, да взема да загаса, а? Чакай малко. Чакай да взема да загаса, да не си правя експерименти, момчета, че ако закъсаме тук, ще стане много неприятно. Така. Взимаме и това. Айде. Монтираме тук. Много е важна тая лайсна, момчета. Без тая лайсна не мога да продължа. В смисъл, вие може си мислите, че може. Аз ви казвам, че не може. Това, което искаме, и тази неонка, която да сложим отзад, дано да е розова. Много и така е, то розов цвят. Айде. Жълта. Две жълти, две розови. Тама, брате, две сестри. Паля, тръгвам. Не е хубаво май да паля с такова. Айде с четирите гуми, братле. Айде сега, нищо не може да ме спре. И сега, не разбираш, става страшно. Айде, момчета, давайте. Сега направо ми е странно. Сколко си движа? Аз с две гуми се движих по-бързо. Но имайте предвид, че сме взели много неща, съм нахвърлял тук отзаде. И е възможно да не мога да се движаме толкова бързо. Но с 60 е добре. Ако намеря един калашник, също ще е много добре. Да имам така да го сложа. Защо? Леко, леко, моля те, не дейте. Вижте отвънка, бате. Нещо имате ли да казвате? Вижте отвънка само. Ао, наобратно са ми това. Наобратно са ми стоповете. Мисля, че това е една игра, в която пътя е само напред, но мога да давам мигач. Да, наобратно са. Това трябва да е левия мигач, аз давам 10. Но ще ги завърта, няма проблем. Дайте да продължим напред, да видим какво става по-напред. Видяхме до сега всички сгради, остава само една сграда, която не сме видяли, именно тази, която наподобява бензиностанция. И мисля, че някъде тук след тая планина е... Мале, ето я. Ето я. Възможно е тук да има зомбите също така. Аз идвал и друг път съм идвал, нямаше зомбита. Но сега е възможно да има, дано да няма, но вероятността пък да има калашници тук е много голяма. Може пък да има и американец. Що да няма един американец? Но дано да няма зомбита. Хубавото на тази бензиностанция тук е, че обикновено има много храна. Американец няма. Добре. Мога ли да зареда? Не мога. Колко имам? 18 литра бензин. Добре, дайте да огледаме тук какво има на... Още един гъб... What? Виж, тук има... Има някакви неща, братле, за американеца, ама... Има и врата за американеца. Аз нямам къде ги събирам повече. Ама добре, дай да вземе това, това е малко, ще го взема. Това е халогенче. Много е яка графиката, момчета, не мога да повярвам наистина колко е яка тая графика. И силно се надявам тук да няма зомбите. Но силно се надявам съвсем скоро да видим играта в целия и блясък. Виж, тук мога да си поръчам. Тук мога да си поръчам да пия, братле, на здраве, момчета. Да сте живи и здрави. Хвърля го това нещо тук. Хвърля. Така, дайте да видим тук. Обаче виждам, че има бинокъл. Equip. Action. Мога ли да летя тук като в The Long Drive? Не мога. Добре, дай го този бинокъл. Служи го тук, с риск да изпадне. Братле, не ми казвай, че изчезна бинокъла тук. Къде отиде, братле? Аз тия. Добре, чай да взема още малко храна. Имам тук напитки, имам гъба. И аз взема да тръкна малко тази водница тук, да взема да измием тази кола малко, да е заприличен автомобил, бе. Ми, е така ще го мя. Шляп, шляп, шляп.
Ми. Стана ли лъскав? Кво да го мия, братле? Кво да мия тая барак? Взими я тая гъба, ще я мислиме после. Така, тук друго нещо. Моля ти се да има... За какво ми е това радио, бе, братле? Чакай малко, знаете ли какво може да правим, бе, бате? С това радио може да привличаме вниманието на зомбитата. Пускаме го и го слагаме някъде и вадиме зомбитата от там. Братле, как не ми дойде на това нещо по-рано? Хъпни, че като съм гладен, какво беше? Не си ти когато си гладен. Така че, фърле. Така, ще взема храната. Ще взема храна. Щото преди малко загубихме храната. Така че... Остава, дай по-полека, бе. Хвърли да има. И безалкохолно. Кола, веднага една количка да имам да не заспивам. А той може да ги завърта. Така. Дай го това. Бинокъла само къде ми отиде. Щеше да е хубаво, ако виждам, ако имахме бинокъла, да мога да виждаме. Едно кое енерджи дринка. Я изпи един енерджи дринк, бе. Я да те видя. А, така. Я да видя как тичаш. Тичаш ли като Usain Bolt? Тичаш като баба ми. Само като Usain Bolt не тичаме. Но може би е хубаво да има енергия и напитки, за да мога да тичам от зомбитата, ако се наложи. Ама, айде. Добре, има ли друга енергия и напитка, може би? Или не? Няма. Ще взема тук, е това. Стига толкова. Е, искаше ми се да има такова, братле. Искаше ми се да има калашник тук, бе. Да видим тук някъде остри. Мога ли път да има някой калашник? Това какво е? Нищо. А това, тези неща, какви са тук? Я да излезна отвънка, бе. То сега ще стане тъмно, аз няма мога ги видя. Лере, нищо не виждам, братле. Момчета, прекалено е тъмно. Кво е това? Тромба. А, тромба. О, и такова. И капак за американец. Добре, дайте да вземем това, бе. Дай да взема тромбата. Е, сега ще им бипкам на зомбитата, братле. Сега ще има бип-бип, зомби. Аз съм. Само да не се заклеща. А дали тази тромба е за тази кола? Къде стои? Къде стои тази тромба, братле? Тази тромба само за тази кола не е. Но ми харесва как блести. И има блясък. Значи тази тромба е за американец. Да, не мога. Що ме за американец ще я взема. Тя бая тромба, братле. Но по-скоро ще дойда да взема капачката за резервуара. Това не е капачката, по-скоро капачето. За да мога да не ми се отваря капачката. Айде. Тръгваме, че заваля сняг. Ти ще още чиниш зи... Кво беше? Кво беше, бе? Бабо мравки, дете ке? Чичам стурчо за храна. А ти къде са с гадулка? Днес... Светулката е болка, а да съм калена свирня. А когато сняг замръска, що ще правиш тези мъска? Срам не срам. От теб ще искам аз да ям. Мравката какво му казва? Аз пък няма да ти дам. Гиди да ти мързела. Помните ли ги тези неща, въртля се едно време като малък много ги учих. Детската градина. Историята за баба мравка и Штурчо. Леко. Братле, падат ми някакви неща от багажника и много се ядосам. Но колата е тотал. Колата е направо... Не казвай на никой колко е як. Хората, нека хората сами да си убедят. Виждаш времето, братле. Вижте само времето колко е яко, момчета. Чакай малко. Дай да светнем тук. Искам да видя акумулатора как е. 25 ампера, добре. Кво е това? Врата на американ... Медки, братле! Добре, супер. Това е го тук. Така. Можете тук да няма зомби. О, what? Четка. Да, тази четка. Бяла боя. Братле, какви са тия? Тук има чувство, някой вълк ще дойде да ме нападне, бе, бате. Моля ти се, бе. Това тази много ме страх, бе, братле. Тия зомбите тук, да не ми изкочи някой зомби. Бяла боя, братле. Не, бяла боя ще я взема за всеки случай, мопа нещо да ми штукне. Айде, служи. Айде.
пали. Чакай да загаса фаровете. Айде, мале момчета, много ме я, че нямаме сейф на тази игра, бе, братле. Много ме я завивате. Вижте, и пътя се заснежи. Не се вижда. Нищо не се вижда, братле. Опитвам се да погледам, но нищо не виждам. Много ми блести. Леко, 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 леко. Мале, как се бъгвах. Не знам какво става. Как, мале, турбината нещо запече. Запече ми турбината. Само да не се блъсна в някоя зона. Братле, какво е това време? Какъв е този Сибир тук? На къде карам аз? На север ли? Знаете ли какво? Момчета, мисля това да бъде всичко за това видео и чакайте малко. Или не? Не знам. Добре, дайте още малко. Айде още малко ще покарам. Още малко само. Една идея. Лекичко. Може би ако успеем да намерим нещо. Каква е тази буря с грамотевици и сняг, бе, брат? Вижте как святка, бе. Виж като загася, братле. Мале, много е зловещо, момчета. Много е зловещо. Моля ти се да светнеш, бе. Айде да стане ден, че не мога да съществувам в това време. Леко, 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 леко. Йес, братле. О, йес, братле. Загаси го то. Това нещо. О, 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 има ли, има ли такова? Има ли бензин? 8 литра петрол. Има ли джанти? Айде. Айде. А тук какво има? Engine oil. Мале, братле. Вижте го това тук, звяр, бе. Я го изсипи. Ако го става така, дали ще излее? Топа не стои. Айде, тури го, тури на земя. Тури, тури. Тури да изтича. Вижте крема турбината. А той има и габарити. Супер. И неонки има. Мога ли да го запаля, бе? Я да видим. Брат, той няма седалка, бе. Вземи тази седалка. Той няма и акумулатор. О, мага, брат Ленце. Много е строго сложна ситуацията тук, да акумулатора. Дай радиатор. Изля ли се това нещо? То няма двигател, вратле, аз няма, викам, няма акумулатор, аз съм солил целият двигател. Добре, ако може ли да взема и да пресипя маслото от този двигател? Моля да се изкарай го. Чакай, чакай, чакай! Чакай, бе! Не, бе! Стой, бе! Не, дай го, дай го, дай го! Братле, защо трябва да има такива кризисни ситуации, не мога да разбера. Но май ще мога да изсипяме маслото. Проблемът е, че не мога да се вземе горивото. Мале, ако мога да му сипя маслото... Мога. Йес! Мили мой, знаете ли какво? Мисля да слога края на този епизод тук и да ви кажа, че ако искате да гледате какво ще се случи, моля ви, пишете долу в коментарите, дали искате да продължиме с играта. Хвърлям тук този старък и мисля, че ще бате двуговеки ви това нещо. Но, мили мой, както казах, това ще бъде с това видео. Ако ви харесва, наснете малко, ставете коментар, не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да видите какво ще се случи от тук нататък. Но! Както казах, играта няма сейф, затова искам долу да напишете в коментарите дали искате да гледате още едно видео, което аз ще запиша сега, за да мога да обича, ако вашите коментари са положителни. Така че, бъдете здрави, бъдете добри, бъдете отговорни и ще се видим в следващото видео. Айде, чао!